И здравейте, добре дошли в днешното видео. Ако сте се зачудили защо фонът ми е в един гараж, причината е защото просто мисля това видео да го снимам сам, както половината ми видеа съм снимал, защото часа около 7:30, а де факто до преди малко валеше и нямаше какво да правя и видях, че за половин час ще бъде слънце, ще свети както сега. И реших това просто да го снимам, защото съм сам вкъщи, няма какво да правя и търсих горе-долу половин-един час някакъв гараж и намерих този. Има още един там, но той е по-малък и няма чак кой знае колко за обикаляне. И ако искате следващото видео да пренощувам тук сам или с някакви приятели, не забравяйте да се абонирате за това каналче с една голяма камбанка, да ме подкрепите. Имам социални мрежи, там също може да прегледате, ако искате. И ви предлагам просто да не ви губя времето и да слизаме в този мрачен. Даже от сега се вижда, че е мрачно долу. Де факто в момента слизам, както виждате, още от самото начало. Де факто има някаква светлина. Необяснима светлина. Значи допреди малко, съжалявам, че виждате ме така, просто хора, на тук е много крипи мястото. Има някакви шумове, ако чувате, ако не, да го обиколим заедно. Да, де факто е по-малко. Но тук няма кой знае колко интересно. Много е малък също този гараж. Май ще трябва да влизам сега в една тъмница. Де факто то няма кой знае колко интересно, но ето там със сигурност ще бъде най-интересното в тъмнината. Хора, от сега ми реш много гадно. Сега ще светне лампата. Тая врата е много странна. Ами, колкото и да беше забавно, колкото и да беше кратко това видео, надявам се да сте се забавлявали достатъчно. Надявам се да не сънувате кошмари, защото вътре е толкова мрачно и ако нямаше просто светлини, щеше да е още по-крипи мястото. Но, демек, това беше гаража. Ако искате такива подобни видеа с приятели или сам, можете да поставите линкчета
да пишете в коментарите дали искате подобни видеа. Местоположение, ако имате случайно, за още по-големи гаражи. И се надявам това видео да ви е харесало. Абонирайте се за това каналче с една голяма камбанка. И ще се види съвсем скоро в ново видео. И това беше от мен. Чувствайте се поздравени от мен. Спокойна нощ, спокойна вечер, спокоен ден. И това е.